Wisdom is sex in a dope beat, tamo. It's been a while since I did this shit. Как на это джедж, он стоит function fit. Им отвердил, но bullshit in this bitch. Как я удрать по газе, как у няма хитч. Окупишь, миришь, ты что дома разберешь, брат. Им отвердил, но избор. Няма как дома видишь, пресохнул, брат. Черпя на праву от извора. Зашивай страх, дома верит его в позиция. Рапори звонят, ты, но ночью на полиция. Окей, стоп, the cap, I ain't like this. Всички ты здесь должен такива и два са факти. Той беше в трап, ама в него трап нямаш. От него нищо не става, пак в него нещо ставаш. И дей вика кен, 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 кен. Дей вика кен, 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 кен. Цял живот трепвам една и съща пика. Спри да обясняш, че е истински фейка. Как е по-добре да си вярваш? Или да ти вярват? Как така никой не вярва, нито ти си вярваш? Направо не ми се вярва. Как ще плаща те в кеш или с карта? Маняк! Той ама избра кармата. Цял живот ще плащаш, някакво правиш. Сам си се наврял, сам ще се оправиш. Глупости прикажеш, някакво кайш. Не дей ма бит такъв бит, искам до мен и стайлс. Не че съм изцяло компетентен, а не съм едно тъп по темата. Как можеш да си импотентен? Жената е подут. Извънредни новини. Мъж стана свидетел на божествено чудо. След обявена импотентност преди 6 месеца от професионални доктори в болница за някакви специалисти, жена му забременя. От него. Вау! Истинско чудо! Кой ще им даде пари? Ще остана къвто съм завинаги. Никога няма да знаеш какво си мисля. Няма да знаеш какво си мисля, маняк. Дори да имаш нещо много против мен. Аз съм добре, кой?